Време е за актуалните новини от света на високите технологии. Тази сутрин ще ни ги представи Бойчо Попов, главен редактор на сайта Investor.bg. Здравей, Бойо! Здравей, Христо! Започваме с новината, че Южна Корея глоби Google за злоупотреба. Каква точно? Да, точно така. Както знаеш, сутрешните новини, които представяме, са свързани с това, което се е случило, докато ние сме спали, новини в Азия и в Съединените щати. Почваме с Азия и Южна Корея, където наистина местният регулатор глоби Google на американският технологичен концерн Alphabet Holding не с много висока глоба, 177 милиона долара, нищо не е за компания като Alphabet, разбира се, за възпрепятстване развитието на конкурентите на операционната система Android. По този начин обаче местният регулатор поддържа една кампания, насочена към доминацията на американския гигант в мобилното търсене и насочена към други американски гиганти, за които ще спомена малко по-късно. Сега регулаторът обвинява Google, чиято мобилна операционна система междувременно захранва над 80% от смартфоните в азиатската държава, че използва огромната си мощ в преговорите, за да изтласка конкуренцията по-назад. Става дума за Корейската комисия за справедлива търговия, така се казва местният орган, която заяви, че споразуменията на Google срещу фрагментацията, такива споразумения сключва компанията, с производители като например Samsung с електрони, LG Electronics и други, не позволяват на производителите на джаджи да разработват или да използват по-малко модифицирани версии на операционната система Android. С своето решение от днес регулаторът забрани на Google да принуждава производителите да подписват такива договори и разпореди компанията да промени вече съществуващите и подписани контракти. Ще припомня накратко, че през август Корея стана първата държава, приела закон, принуждаващ Apple и Google да отворят магазините си за приложения за външни платежни системи, като по този начин създаде един потенциално опасен прецедент за техните доходоносни операции, прецедент, който може да има наистина сериозни последици. Този законопроект, между другото, влиза в сила днес. Глобата пък, от която в местна валута прави над 207 милиарда вона, е една от най-високите в страната, наложени за злоупотреба с господстващо положение на пазара, като по-висока е била налагана само на производителя на мобилни чипове Qualcomm. Има, разбира се, коментари от страна на компанията. Google твърди пред регулатора, че в крайна сметка Android е ускорил иновациите, включително дори и сред местните корейски компании, и е подобрил потребителското преживяване. Компанията казва също така, че ще обжалва решението, то не е окончателно. Новите мерки пък на органа имат за цел по принцип да стимулират конкуренцията, като освободят компанията от задължението им да създават така наречения модифициран Android, т.е. версии, изградени от същите основни градивни елементи, но по някакъв начин модифицирани, за да отговарят на целите на конкретния производител, като например насочване към различни класове устройства или случай на използване, без да съществуват опасения, че по някакъв начин Google ще наложи някакви наказателни мерки. Какво казва председателят на тази комисия по време на брифинг, цитиран от колегите ни от Bloomberg, Джон Сунг Ук, казва, че действията на Комисията за справедлива търговия не са били ограничени до мобилните устройства и смартфоните, а включват нововъзникващи области, свързани с интелигентни устройства, като интелигентни часовници и интелигентни телевизори. Ето защо очакваме, че ще се появят нови иновации, когато се задейства известен натиск на конкуренцията в тази област. По принцип, регулаторите в страната засилиха доста сериозно контрола и натиска над технологичните компании през тази година, включително и над местните играчи, между другото. Например, групата компания около местния конгломерат Kakao Corporation. Знаеш, това е голяма месенджер апликация, приложение за съобщения. Тази група загуби пазарна стойност в обем от над 16 милиарда долара в един момент този месец, след като топ законодатели в страната нарекаха най-голямата услуга за съобщения и социални медии в страната символ на очността. Защитата на потребителите пък, разбира се, е фокусиращата точка за мерките. Пазарното господство на Google пък в мобилната сфера се затвърди в резултат на възпрепятстване на конкурентите от страна на технологичния гигант, твърдят още от регулатора, за който споменах.
Например, според него Amazon и Alibaba не са успели да стартират свои бизнеси с мобилни операционни системи. Докато от своя страна пък Samsung и LG не са успели да пуснат устройства като смарт-часовници и високоговорители с нови услуги на време, именно заради възпрепятстващите действия на Google. Отделно тази комисия, този регулатор в момента разследва и три други случая, свързани с Google. Става дума за пазара на приложения в Play Store, покупките на приложения и, разбира се, рекламния пазар. Боя, друга новина. Oracle разочарова инвеститорите с отчета си. Какво показват резултатите на компанията? Да, прехвърляме се към Съединените щати, където все още има някои компании, които не са отчели резултатите си в рамките на сезона на отчетите. Oracle, цената на акциите падна доста сериозно, след като компанията отчети и приходи, и печалба, които не отговориха на очакванията на Wall Street, докато търсенето в основния облачен софтуерен продукт се забавя спрямо предходното тримесечие. Става дума за втория по големина разработчик на софтуер в света. Приходите са нараснали с 3,8% до 9 милиарда 730, докато оценката на анализаторите бе за 9 милиарда 770 милиона долара. Печалбата е 1 долар и 3 цента на акция, а прогнозата беше малко по-ниска обаче, 97 долара. В крайна сметка, важно да отчетем, че главният изпълнителен директор Лари Елисън и т.е. изпълнителният председател Лари Елисън и изпълнителният директор Сафра Кац инвестират в много услуги, на които вървят потребителски приложения, както и съхраняване на данни в облака, но все пак някои потребители не бързат да приключат, да прехвърлят ключовите си бази данни на Oracle в облака. Освен това, разбира се, могат да изберат и конкурентни услуги, да не забравяме Amazon или Microsoft. Така че не е изненада, че този бизнес до някъде се забавя. Благодаря ти много за това участие. Бойчо Попов, главен редактор на сайта InvestorBG.